DVN. Телевизия за мен. Почти цяло семейство загина в тежка катастрофа край Русе. Жертвите на инцидента са трима, оцелял е единствено 24-годишният ВВ. Той е получил политравма, в момента е хоспитализиран. По последна информация от русенската болница, той е с опасност за живота. Майка му, баща му и брат му са загинали в зловещата катастрофа. Трагедията се разиграла около 21 часа и 30 минути с нощи. Семейството, което отново село, се прибирало от Божичен. На един от заводите водачът, 46-годишният ДВ, не успял да овладее автомобила и паднал в дерето. Следите от гумите показват, че водачът е карал с доста висока скорост. За трагичният завършек спомогнал и фактът, че БМВ-то е било обуто с летни гуми и то доста износени. При удара на място загинали бащата, който управлявал колата, съпругата му на 44 години и по-малкият брат на 20 години, който е бил на задната седалка. ВВ прекарал близо 10 страшни часа в намачканата до неузнаваемост кола, заедно с труповете на близките си. Колата била забелязана от преминаващ наблизо автомобил едва в 8.30 часа тази сутрин. На място незабавно били изпратени екипи на полицията от Две могили и Русе, на спешна помощ и на групата спасителни дейности към областното управление пожарна безопасност. Около 9 часа спасителите успяха да изварят оцелелия мъж, който незабавно беше откаран в болницата. След около час, колкото време беше необходимо да разрежат автомобила, бяха извадени телата на загиналите. В момента следствен екип на ОД на МВР работи по изясняване на причините за инцидента, след което с кран автомобилът ще бъде изваден от дерето. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.